гледай какво нещо е, как хората са умирали и за едната чест, и за едната страна, а в днешно време толкова малко се изисква от нас за тази страна. Въобще не се изисква, си даваме живота и ние пак не го правим. Човек, по време на ковида, тук много хора се изживяха за големи мъченици. Да. Аз чета тогава просто някакви войнишки дневници, писма, не знам си какво. За това ли ще мрънкаш и се оплакваш, разбираш, че си ти отнемали свободата, разглезен човек. Хората са загивали в студ, в мраз. В същото време някой цъка на Netflix и... Не мога да се разходя навън. Да, COVID.